Ти си го поливал, ти си го гледал. Аз за тебе сватове ще прати, Стоянчо. Само ми кажи, ти ме ли любиш ли ме? Ох, любя те, Райне, ама какво ли ще каже мама? Ти тогава го спомни на мен. Дали ни видя някой? Никой не е видял, си се плаша. Виж какво ще трябва. Огледалце за мустачките да си ги редиш, да си ги решиш, гайдани да ги правиш. Мама е казала от момите нищо да не взимам. Леле! Райне, сега го втасахме. Мама сиде, Райне. Добър ден. Стояне, какво правиш ти тук, бе? Как какво, мамо? Нали каза да помета, като си дойдеш да е чистичко? Виж как съм помел хубаво. Виж това чисто ли тук? И тук, от заранта, тези очи не си ги отворил, като караконджо стоиш. Какво си помел? Коя жена ще те хване и ще те вземе за мъж такъв ненаучен? Райне, бе, защо са толкова лоши майките ни, бе? Все се карат, все ни бият, все недоволни са. Защо са такива тия майки, кажи ми? Не знам дали да ти пристана, казвам ти. Ти може да ти пристана утре и мен да ми се караш, и мен да ме биеш, Райне. Райне, всички така обещавате, а като ви вземем, какво се случва? Другата страна обръщате тогава. Карате се, тормозите ни, биете ни, Райне? Така, значи, Остане, отваряй! Боба не би умрял! Как ще умре? Не си наглал огън, бе, наглал така! Не се ядосвай! Той има яко върка олиото с гъста, дето се свети и не знам като си дойда какво ще стане. Дали ще опече витата, дали няма да опече, не знам. Отивам на съвещание в общината, да не се ядосвам, казваш. Ако ни няма нас жените вкъщи и да им кажем какво да свършат, перчема си веят. Ние трябва да им кажем, те да си знаят къщните работи, ние жените важните работи. Добър ден, Кметичке, добре си ни дошла. Заповядай. По-добро сладке. Стояй! Яй, имаме си гостинка. 2 столчета да ни сложиш, 2 столчета искаме. Тук да се разположим, кметицата ни е дошла на гости. Сядай. Казвай сега. Казвай, защо си ми дошла? Така да си ми прескочила прага. Сладке, като ме видите, все ми казвате да съм жива и здрава, че нови реформи за вас да правя. Ама никой не ме попита, добре ли съм, нещо трябва ли ми. Да се не взима здраво, Кметичка, чакай малко. Стояне, да донесеш веднага ръки, да се почерпим с Кметичката. Бързо, момчета. Не дей така, Сладке, добро ти е момчето. Умно и послушно, ама малко още ще се научи. Сега на здраве. На здраве. Ама, Кметице, не трябва така да говориш за Стоян хубави работи, че като говорим за мъжете хубави работи и им порастват ушите. Нали знаеш, че не трябва да им растат ушите? Ще се научи, малък е още. Ще дойде някоя добра булка, ще си го вземе за мъж, пак ще се научи. На здраве, Кметичке. На здраве. Жива и здрава и все така жените да ти водиш и реформи в общината да правиш. Ама ти рече, че не те питаме как си, Кметички, какво искаш да направим, какво прави бате Еню, мъжът ти? Батите Еню, в манастир го изпратих аз. Прави се, че не вижда, прави се, че не чува, ама все мъжкото царство иска да връща. Да го пратих сега в манастира да му дойде къла в главата. Сега?
Женички, какъв хубав мъж ще ти изберем. Едно ергенче, едно въртокъшниче. Ами, цял ден ще ти пее. Дворът ти ще мете, с тавитки ще си го храниш. Айде в общината да ходиме и ще ти го изберем по висогласие. Да отиваме, аз ще си избера. Ред и спокойствие в залата. Ред и спокойствие, жени. Днес сме се събрали да вземем много важно решение. Че мъжете, като ги оставим сами, вземат да оплескат работа. Днес решено е. Мъжете ще раждат. Айде, що ме решено, давайте другото решение да вземем от дневния ред, защото всеки ден взехме да заседаваме. Ами то ясно, председателки, какво е. Трябва да намерим на кметичката мъж. Да бъде хубав, да я радва, да й помете двора, пък и да й попее. Ама как така? Нали си има мъж? Бате Еньо, дето ни беше преди кмет. Нали той е мъж? Спокойствие, жени. Тя го е пратила в манастир. Да му уври едно хубавичко главата. А това, че ние ще й търсим мъж, не причи. Да знаете другите мъже, че това ги чака толкова много почнат да вирят главите. Ред и спокойствие в залата. Ред и спокойствие, жени. Трябва да вземем решение какъв да е мъжът на кметицата. И как какъв? Хубав? Хубав, хубав, ама той и ябълки има такива. Отвън хубави, отвътре червиви. Аз викам, трябва да е послушен. Да почита жената, думата и на две да не прави, ама и да не приказва много-много. Ами така, точно така. Абе, той тук трябва да внимаваме, защото преди да ги вземем са тихи, дума не обелват. Ама после да видиш, като отворят оная уста, цялото село не може да Ред и спокойствие ви казах. Хайде, трябва да предложите кой да е мъжа на кметицата. Аз мисля, сестри, да изберем едно момче. Хем да е послушно, хем уважение да прави, хем къща да върти, ама и да може да пее. Тъй като запее, на сърцето на кметичката да й стане едно хубаво, едно мило и от радост още реформи за нашените да прави. че къде ще намерим такъв мъж, бе? Няма вече такива мъже. Няма. Всички искат по новата мода мустаците си да бръснат, приплетовете да си куртуват, а само хора и песни да вият, ама за работа и няма. Има. Барем един такъв има. Хем е научен, хем е послушен, хем така пее, че като ти запее, пили забърка в ушите ти. Че кой е той личен ерген? Как кой? На кака злата и на отец Божил Стоянчо я? Честито! Како Злато? Ти съгласна ли си твой Стоянчо да дадем на кметицата? Съгласна съм. Как да не съм съгласна? Добър
вечер, Стопанке, види се отдалече, че добра новина носиш. Усмяла си се, дай да ти полея с пресна водица. Но добра новина сигурно носиш, Стопанке. Добра новина е, Божиле. Айде, целувай ръка. Сродихме се не с кого да е. Сродихме се с кметицата. С кметицата. Тя ще прати след малко сватове за наш Стоян да го вземе за мъж. Ма как с кметицата, бе, Злато, нали? Тя си има мъж, бе. Ми, Батеньо, бе, дето ни беше кмет от вчера. Я да млъкнеш, Божиле, да не ме ядосваш. Слушай сега. Ти, вашите, мъжките работи, тук къщите не ги разбираш, жените ги разбираме. Тя е изпратила бате ти Еню, мъжа си в манастир, защото много почнал да си вири ушите и да връща мъжкото царство. А сега викай Стоян, ръка да целува и той. Айде, викай го. Стоянчо, че майка ти иска да се нагласиш малко, да си подумате с кметицата, Стоянчо. Хайде, моето момче. Айде, че кметицата вече е дошла, моето момче. Айде, миличе. Айде, айде, айде. Ела тук, моето момче. Ела, да те питам нещо. Искаш ли каштовник да ми станеш, а? Той каквото рече мама. Аз съм още млад, зелен съм. Не се дърпай, момчето ми, не се дърпай. Живот ще си живееш при мене. Подаръци ще ти подарявам. Ще те галя цял ден. Стъфитки в устенцата ще ти слагам. Да не бързаме такова. Още млад съм, нека да се понауча малко. Млад, ама умен си. Е, такъв мъж ми трябва на мене. До вечера пращам сватове при майката и бащата да те искат. Какво става, Иван, Стоянчо? Радваш ли се? На бели дюшеци ще стоиш, бели парички ще броиш, а и попади, а и кметицата ще си те гледа. Не искам, тате. Не искам на кметицата мъж да ставам. Ама мамата му е дала. Одежари ще праща. Помогни ми, тате. Моля те, не искам мъж на кметицата да става. Абе, да ти помогна то с Божията помощ, ама как бе, Стояне, вече да помисля. Ако се опитам да отговарям майка ти, кой ще ям? Ако вземеш да избегаш и не опозориш, бе, Стоянчо, па и с кметицата как ще се разбереме? Жандари ще ти прати, бе, Стоянчо. Абе, какво ще кажеш на Райна да кажем? Тате, ма ти откъде знаеш за Райна, бе? Зная, бе, Стоянчо, зная, че ти напива и от водата, зная, че ти краде китката, ама, Иванчо, ама тя много проклета, бе. Ама тя по 5 пъти на ден ще те пие, бе, чато, бе. Нищо, тате, и да ме бие, нали я обичам. Прати и хабер, сватове да праща, не искам кметицата. Ще се обеся да знаеш. Абе, то стая любов, Иван Стоянчо. Все у ногтите на жените попадаме, бе, Стоянчо. Тате. Абе, какво да ти кажа, чакай, бе, чакай, какво да ти кажа, тя, бе, остави, бе, кметицата, иска да вземе Стоянчо, бе, а то Батеньо. Батеньо, здрасти, бе, Батеньо, здрасти. Ей, чуден е този свят, братя, чуден. До не много отдавна и бях кмет, а сега послушник в манастир. Ама съм решил да не се предавам и да се опитам да върна мъжкото царство. Голяма усойница издаде тази моята жена, голяма. Дошъл съм да ви питам, ще ми помогнете ли, защото от манастира избягах и стражарките общината сигурно ме търсят. Абе, да ти помогнеме, Батеньо, ама его, моето момче, на него, ако не помогнеме, какво да правим, че твоята проклетия тая вечер иска да го взима, сватове ще пращаме. Дай да кажем на Райнето да го открадне. Ще я видим ли тая работа? Доста вече по нейното е ставало, ще се опълчим и ще си върнем царството. Ще ти помогнем, Батеньо, ама дай първо на Стоянчо да помогнем. Дай, че за моето Райне. За моето Райне, моето момче, някак ще свърши.
Ти кажи на Райне.